следващия епизод да експорнем не се бър. Днес сме с най-големите маняци. Тази тук, този тук и оня е там. И аз. И тук ще катем на това, после ще преминем на и това там. И да влизаме. Ще катем на другия. Няма, тук по-хубаво. Чакай колко са. После ще така. Вижте първия YouTube канал на този Мария Гледец, аз снимам Михаил Япочев. Вижте му канала, снима на Майнкрафт. Не, вече не. Ама ще снимам някой път. Ей, дрон, снимай го! Дрон! What the fuck? What the fuck? Кой? Ей, там върне човека на доклад. Дрон! Дрон! What the fuck? Дрон! Айде да скочим от тук. Едно! What the fuck? Аз съм на защото може да бъде. Рип ми дрона. Ето го и там. Къде го слага този? Сега призвайте да пада. Я те го хвана, Маряка. Фак! Бе, Маряка, ако падеш тук си рип. О, ясно. Да, ще рип. Маряка тук изгледа поне на 15-20 метра. Ще покажем на са нещата. Къде са? Едно бар. Не, да гайд бар. Едно бар бити, да? Чакайте. Така са. Снимай надолу. Остави. Кое? Къде? Аз не го виждам, още някакъв самолет го е пуснал. Нещо. Добре, не сам. Тук няма нищо. Нищо ще покажем. Дами и господа. Вижте, там преди са били гробници. Да, знам. Кой не знае. Но това не е гробница, другите са гробници. Ето! Ето колко гробници! Тук завихме майката. Никой, тук чули, тук завихме майката. Ето ми насам. Следващия епизод може да има малко паркур. Миша, там не заробихме моята майка, заробихме двамата на бащи. Всеки иска да зароби. Да, тя бах тиганта. Чакайте, най-спомняме. Митко се ще рипне там. Тия гробници сме. Миша, тук са яйцата. Яйца! Идвам! Яйца! What? Кое? Идвам! Имай кепче. Идвам тук да хвърля букуците. Яйце! Това са две... Аз ли с и това яйце си играх на Великден. Айде да скочим. Айде да скочим. Майка. И после да се качим. Ето дрона, Дронът. Ай, вече! Е там. Ето го! Нините. Ето го! Идва! Ето го! Ето го! What the fuck? Какъв е този яскан дрон? Къде скачне? Казах ви, че той. Успешно приземяване. Окей. Без забав. Кажа нататък. Не би.
7. Спокойно. Voi mi sono tutto con cazzo te Пашко. Скиф се наред. Събере пари да може да отиде да участва в X-Factor, тъй Не, като да се не, не, опарич. не умна бе. Тъй като да се опарич. Ани, чум се. Точно и преди мой се държи. Падам. Нали, брат, точно Мисля, че показахме тази крепост. Дай да ходим на другата. колко се явиш? Се. Днес. Точно. Аха. Аз нямам знам това обаче. Много запутано. Хайдете. От другото съседце. Още 5 човека. Мисля, кой мисли? Чакай, мисля. Стигнахме тук. В началото. Там може да отидем, аз забех това. Хора, забех една част, която... Забех една част. Забехме една част. Отиваме. Айдете. Let me love you. So you give up? Na na. I'll give up. Na na na. Ей, това като бях малък, винаги се опитвах да го прескоча, не мога. Отдавна съм идвал и сега ще го пробвам. Марти, ела! Марти, снимай! Снимай! Ей, дами и господа, вижте Мишо! Идвам! Да, на едно да падне. И не стана. Все още. Още смисъл обаче хора нищо няма да се пуши. Митко, идвай! Сега чакай. Виж, Даница! Ранца! Колко ли? Да, аз ги видях. Не ги Мишо, ето! заразни. Ето, Мишо! Не снимаш ли? Да, не, дай. Да, ще снимам. Аз ще сляза. Нека идваш то. Чакай малко. Дай те подигна. Мишо ще го държа през цялото време. Не. Как ще скачи? Не. Що? Защото така ще е много трудно. И не може да снимаш. Мога. Виж на крил как снимаш, дай. Не така е. Е така, е така. Е така, защото миналия път го изключихме. Няма! Ние сме паркуристи. Малко сме. Чакай сме да снимам. Можем ли да я Малко хванем? сме падали от 5000 метра. Ей, там обаче май не се вижда жената. Става много неща. Ето, е там. О, там е. Не се вижда. Е, там има една котка. Къде? Е там. Ето вижда котка. Ето я там се спи. Бахтяката. Е там, ще вижда, бе. Я! What the fuck? И още малко част. What the fuck? И после да излезем на улицата. Какво ли е това? Я. Айде го тръгнем, човека. Да. Ай! Това е много разчарване. Не, бе, това ще си го запазим, може би. Мисля да не Влизаме по това струнно. го дай, отиди да го скачаш. Не, не се ходи, как да се ходи? Телефон много трудно скачам. Аз го дам тук.
Внимавам. Ето няма не вижда пише. Добре, хора. Добре. Това вече стои, това вече е голямо. Ако тук има... Паде ми на ушите. Ако тук има нещо, някакво там, тук мене, то е броя на милиони. Виж ли, има руди. Боли. Айде. Трябваше да първоначално си махаш якото. Да, определено. Уип! Това снимката. Един приятел на баща ми. Пак! Живея ли? Жив ли съм? Сега е моя. Пак! Това ще го взема? Не. Това какво е чувството? Ох! Не! Не! Чакай! Ставаш ми! Не! Не бягай! Не бягай! Ой! Нищо такова не снимай, защото нещо не трябва да разбирате. Вижте! Не го виждам. Къде е? Вижте! И това. Това. Приятел на баща ми. Ето се. Добре, няма да. Вой падна в кутка. И на мен е навсякъде. Аз се почувам. Окей,